Аз ще се помъча да направя преглед на това къде можем да достигнем и на това къде сме в момента. Ако прегледате данните на напредъка на онкологичните грижи в света и в България безспорно, и направите анализ между 1991 и 2012 година, ще видите, че имаме около 1,7 милиона спасени живота. От тях живи към момента 1 от 21 пациента, т.е. 15 милиона живи в момента. От тях 112 са деца и подрастващи. 3 милиона пациенти вече са живели през 1971 година. Погледнете разликата, колеги. Това, което прави онкологията в момента. Разбира се, ние обичаме кривите, с тях започваме и свършваме. Виждате заболеваемостта между 1992 и 2013 година, колеги. Докато те 36 625, мисля, че бяха, или 825, са към момента новозаболели за годината онкологично болни, а разликата в сравнение с годината, която е първата, е 18 000. Тоест, виждате почти удвоени болни, които са в страната. В момента, колеги, в нашия регистър раков ние имаме около 277 000 болни, които се водят на отчет. Какво представлява прецизната медицина, колеги, и какво можем да подобрим? Ако имаме правилни и точни разходи на ресурси, тогава прецизната медицина би могла да направи това, което Стамен каза. Ако тези big data, която всички се мъчим да направим максимална информационна колекция на каквото и да е като данни на пациента, като терапевтични програми, като генетичен статус, тогава вече ние можем да трансформираме тази информация в по-добри грижи. Вместо да таргетираме отделни ракови пътища и ракови клетки, ние ще имаме необходимостта да повлияем точно тези пътища, които са възловите, и да намерим такива комбинации, които да доведат терапията до дългосрочни резултати. Трябва да бъдат изследвани различни комбинации на различни малки молекули, според пътищата на таргетиране, за да може да дефинираме пациентската група. Далеч съм от мисълта, че в момента, използвайки така наречените клинични ръководства за добра клинична практика, ние сме идеални. Ние поставяме болния в една група с много други пациенти, а всеки болен е отделна бездна и различна характеристика. Ние имаме една философия в онкологията, че има така наречения мегаорганизъм. В мегаорганизъм включваме геномика, културомика, имунология. Оказва се, че всичките тези изследвания, които са във връзка с туморното заболяване, са зависими от много други фактори, колеги. Това е картинката на така наречената интратуморна хетерогенност. Още по-различна от моделите на Дали. Виждате какво се случва вътре в този тумор. Това е една бездна от различна информация, от различно експресирани фактори, в които вериги, във всяка от тях, ние имаме някакво желание да се включим и да таргетираме. Смисъла на това, което ви казвам, е пътищата, по които сме тръгнали, но до които все още за мене не сме до никъде. Дали и какви са данните и какво могат да ни кажат те? Има една много странна причина да дискутираме този проблем. Ако погледнете клиничните проучвания, колеги, те са върху една много малка база данни. Първо. Второ, болните са подбрани, за да могат те да имат достатъчен период светъл, достатъчно време до ремисия и максимален противотуморен отговор. Но популацията, върху която се гради разрешението на едно клинично проучване, е може би 1 милионна от популацията, която се лекува по света. Тоест, дали тези данни, които ние имаме от клиничните проучвания, Росен, можем да ги транслираме в ежедневната практика? И дали това транслиране е 1 към 1? И дали ежедневната практика ни показва същия отговор терапевтичен, както клиничното проучване? И дали тези 20%, за които преди малко дискутирахте, са достатъчни за определяне на ефективността на дадена молекула? Това се дискутира в тези анализ на данни, на реални данни в реалната практика и на данни в клинични проучвания. Това е схемата, която определя
дали и какви генетични изследвания можем да направим. Как можем да картираме болните, за да може да търсим пренареждане на ДНК, ензимна констелация, да видим дали и тази банка доколко може да ни помогне като такава. Какви са големите данни в онкологията? Би трябвало да можем, чисто фигуративно, колеги, да споделим данните за всеки онкологично болен. Да можем да направим непосредствени изводи на база масивите данни, които използваме от други информационни системи. Да имаме практическо решение. Става дума за редки болести, които някой от нас вижда 2 или 3 пъти в живота си. Трябва да имаме документи, които да бъдат актуализирани в реално време и да имаме много бърза система за обучение, защото там действително много куцаме. Мисля, че онкологията е в състояние да направи този преход.